Тази лаборатория е в София, нали, която Към археологическия институт. На БАН. На БАН, да. Я малко по-нагоре към... Това е част от Накит. Значи, представете си още стотина такива. Предполагам, че е нещо Да, като гърлив. стотина или 200 такива. Да. Е. Може да е по-големи, по-малки. Те установи да кажем, че от колко години... Като проба на метала, като ако има някакви примеси. Иначе то като възраст се определя от пласта, в който е намерено, археологическия пласт. Още две и ти стига. Айде стига. Със сигурност това манисто е по-старо от златото, открито в Варненския некропол. Значи това мога да го гарантирам, тъй като знам тук каква е стратиграфията, а съм обработвали Варненския некропол. Това, което е интересно на манистото, това, че е много старо. Нали, иначе то като манисто има такива маниста от тая епоха, не е нещо непознато. Значи това нещо става около 5700 година, най-вероятно преди Христа. Тоест, може би 5800 дори. Това е около 1500 години преди възникването на градовете в Месопотамия, нали, които са известните Шумер и цялата култура преди Египет. Реално за разкопки остават към 6. Значи 90% и кусо това си е местна изработка. Още повече, че те са стигнали страхотно майсторство в изработката на какво ли не. Тоест, това не са някакви първобитни хора, те са си имали специализирани работилници за най-различни неща.